Only you, I need to say, oh, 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 it's you. Ya, me encantó. Ya, aspiré de... Добър вечер. Сега ще ви покажа кунг-фу стила на рака. Обичам, между другото, хората тук в хотела. Най-големият любимец ми е Сашко. Сашко с очилата на ръцете. Има хубави фигурки. Почти всички са като модели. В момента снимаме Сашко. Йоанче? Иване. О, интервю ли ще взимам, моето момче? Кажи ми нещо по повод работата ви в Гранд Хотел София. Работата е перфектна. Почти бих казал, че най-много се интересувам от яденето. Много е важно яденето за мен. Сещате ли се? За какво става на въпрос? Но, да бъдем малко по-сериозни. Колегите са перфектни, нямам нищо против тях. Също така и шефовете. Но... все тъй, яденето. Важно е яденето. Яденето и яденето. Борбата хранене. Чакай сега да видя какво си направил. Какво най-много обичаш да си попохапваш? Варено шкембенце. Друго? Ти си, Ваня. Готови ли сме? Добре. Само да се обърна към Сашо. Сашо, имаш ли нещо напротив, че взимам интервю от колегата? Окей. Значи, всички болести се ловат от нервите. От нервите. Всички, абсолютно всички болести. Това да го знаете. Само 3 пера изпина се ловат от удоволствие. Имайте го на предвид. Иван. Близо към. Прави, за да пие. Това е странно, брат. Кире, баба. А? Какво? Сега там ли прави стирка, бе? Супер. Я дай видим какво си направил, да съм назад. Последния запис е много гласен. Направо вече пътевите ще там пича. Искам да ми кажеш още 2-3 приказки общи така за положението. Да, може. Питай нещо, ще кажа какво се интересуваш, какво не се интересуваш. Да кажем примерно за обслужването. Какво си мисля за обслужването? Да. Перфектно е, идеално. Обслужването е перфектно. Но мисля, че яденето трябва да се дава в по-голямо количество. Общо взето.
Борбата, яденето прави борбата. Това да го знаете от мен. Ето идва и нашия охранител. Стой, Коричи. Той казва, ще такъв види клип да прави навратно да бъркам. Я, виж какво става. Ама няма да се смея. Това без път. Те са гости. Те са гости, няма как. Нищо, не свират нещо. Я напукай това. Добре, сте глупости. Дай ми това. Последното беше гри. Вечер, драги зрители. Добър вечер. Тази вечер ще ви покажа базиците на Иван. Ще бъдат заснети на живо от централния вход на Гранд Хотел София. И така да ви запозная с въпросния участник. Ето го и него. Това е Иван. Я дай ми какво стана, моля. Дай това направо изкеби, аз не мога да се стърпа друго да... Това е втората част на интервюто с Ванката, нашия незаменим охранител, благодарение на когото хотел все още е цял. Ето го и него самия. Ванка, здравей! Бошет! Това не дава смисъл. Я да го видим какво... Ванка, чакай. Втората част от второто интервю с Ванката. Спокоен ли си вече? Не бързи, чакай, не натискай. Или ме снимаш? Не те снимам, чакам те да се нагласиш. Няма смисъл за такова. Тук има камери, бе, пичи. Виж, всичко си. Така, една от тях е пред теб. Айде да замънка. Ти ме снимаш, нали? Не, още чакам те да се нагласиш. Готов ли си? Като те гледам си готов? Кой ви знае какво сте измислили с това да правите? Ванка, кажи сега за... Ей, да не го пусна с това по интернета. За теб и матките. Вече снимам. Ей, ти ме снимаш цялото интервю, врачи. Не, сега при малко го цъпи. Я спри. Цапна се, я виж. Кажи за теб и за матките, да, вече записвам. Това е една много важна тема, според мен. Кажи, по какви си падаш? По какви матки ти харесват? Матки не се падам. Имам се женичка, която се обичам. Добре, се абстрахираме от това. Този запис тя няма да го гледа, така че... Не бе, имам си женичка, бе, аз не си такова. Сними и него, да е. Сними него, пани го и него. Не, бе, така само хабиш, това го стри, бе. Това го стри, ще мислим някой друго прости. Ти не, днеска нещо си смутен такъв, няма? Кажи сега. А в Чехия? Я. Кажи нещо по повод тази вечершното тирамису сиреч, тортичката. Ето, че как съм се наял наистина, врачи. Кажи как ти нарече количеството тортичка, което хапна. Его моят приятел, Сашко. Не, кажи за тортичката. Как нарече ти количеството торта, което Не, изяде? искам да говоря с моя приятел Сашко. Отклоняваш темата, Сашко, Ванка. аз малко, Сашко. Сашенка. Буца? Кой изяде една буца торта? Кой измула една буца торта? Тона, му, ю, си, ю, кому, Я изпей японската песничка. Това е тайландски. Японска. Сашко, да бе. Да, теглим един клип заедно с теб. Ти теглим един клип. Его и нашия охранител. Чирака на Ванката.
пак стана сериозен. Тук колко може да записваш на това? И, Саши? Флиртувай с камерата. Това ще направи нещо. Може да се влечеш тениската. Направи някой с гъзица. Да, бе, това се за нас. Има и зелки фото. Това е попуска. Тук липсват хора. И там липсват хора. И там липсват също. Мислителят, трета част. Той тази вечер отказва да пее. Ето, дава му се възможност да се изяви. Орби, Иван, Орби. Орби. Джедайте пристигат. Това след колко буци торта Ванга става. Разкрий ми тайната, да знам. Я дай какво сме направили. Я покажи корем. Дай. Чакай. Дай, какво сме направили, пичи. Дай. Дай. Давай сега, слушам те. Кой ще познае? Това е една катъка, нали? Специално за Гран Хотел София. Кой ще познае? Може ли един въпрос? Защо си кажа да не искаш да целувате или по принцип? За да отива на плоските лица. Слушаме въпроса. Съм внимателен. Да. Кой ще познае колко салати съм изял до сега? За А 4, за Б 6, за С 9. Аз казвам 6. Моля? 6 салати. Правилно! Правилно! Получавате голямата награда. Която е? Едно много хубаво танцуване след това, като откръпно още малко. Браво, Ваню, браво! Иска да не стане беля. Чакай, виж, тук е в ремонта. О, да! Юпиджи, звездата си ти.